Siktir be. Basi майката. Siktir be, баг uydurdu. Майко, голям вяр бе. Голям бяс бе. Бароне, ти си златен бе, майко. Ти не си 10, ти си 50. Идр от такъв. Бароне. Браво бе. Браво. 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 Баго, зъбите и баси чуят. Голям бяс. Голям бяс бе. Голям бяс бе. Голям бяс бе. Айде. Браво, злато. Бароне. Бароне, ти си златен бе, изрут. Браво бе. Цял ден го търсиш, майка му дева и двера му дева. Браво бе. Браво. Ай, бинго. Ай, браво. Браво бе. Браво. Дръж го. Голям бяс. Голям бяс.